Историята на едно ромско семейство, то твърди, че е изгонено от басейн в Пловдив. 35-годишният Юсейн Ефенди, съпругата му Ана и 7-годишният им син не успели да покрият изискванията за достъп до плувния комплекс и останали на паркинга, твърдят. Защо и как се е случило това? Вероника Димитрова сега ни среща с семейството. Добро утро, Рони. Предполагам, че и от плувния басейн ще има някаква реакция. Добро утро от вас. Не, за сега няма реакция от плувния басейн, но ето го плувния басейн зад мен в Пловди, в квартал Кичук Париж. Това е Юсейн Ефенди и сина му. Добро утро. Добро утро. Какво твърдите вие? Аз не мога да го разбера това нещо, да мек от чужбина се връщам в отпуск. Чакай да започнем от начало в неделя. Да, в неделя си дойдох тук. Малко искаше на плаж да го заведа, но като дойдох тук и без никакво обяснение направо ми казаха пред бариерата. Отсреща е бариерата. И след... Вие си купихте билет, че или не успяхте? Не, въобще не успях да си купя и билет. Само ми казаха две думи. Пред бариерата. Кой ви оказа това? Един от охраната мисля, че беше на плажа. И вие попитахте ли? Той, като аз дойдох до тук, той като навидя със семейството, веднага влезе довътре до касиерката. Касиерката там отваряше прозорица и веднага го затвори. И аз викам, в кой става тук, значи тук даже двама-трима пенсионери, мисля, че бяха, им се оплакаха, вижте, викам, България, за кой става въпрос. Вие попитахте ли защо ви казват там зад бариера? Аз го попитах, но въобще никакъв отговор, никаква реакция. Абсолютно. Изгониха ви, така твърди. Да. Как си го обяснявате вие това? Не знам вече как да си го обясна. Значи малкият ме пита, татко, защо не напускат? И аз не знам какво да му отговоря. Значи, как ще мисли за България 7 години? Какво подозирате все пак? Голяма дискриминация. Дискриминация. Значи съм отишъл вчера за жалба, за комисията за дискриминация. Пуснах жалба, даже днеска пак ще отида, защото ми искат пълномощно, защото аз няма да бъда тук, баща ми да ме представлява. Вие ще си заминете за чужбина. Пак ще си заминете. А вие специално купили сте си бански? Да, за 60 лева може да ви покажа касовата бележка. След това, когато дойдоха другите ваши колеги, дойдоха тук. Вие извикали журналисти? Да, журналисти извиках тук да го видят това, цяла България да го види, да мек. 2019 година Пловдив ще бъде европейска столица. Това безобразие до къде ще бъде? Все пак успяхте ли да се срещнете с някой от управата на комплекса? След когато дойдох от журналистите и ги попитаха защо не го пуснахте това семейство, а те риторично, ами те нямаха бански. Аз за 60 лева съм купил бански, чехли, хавли. Всичко ми е оборудвано както трябва, чисто ново съм купил. И след това ги попитаха, нали, сега ще ги пускате ли? Ами... Те са колегите са попитали. Да, попитаха ги, ами да влизат това, но аз викам, няма да влизам, ще възсъда. Съпругата ви как реагира? И тя се учуди, много се учуди. Значи, и тя не иска да се връща вече тук в България. Случвало ли ви се друг път да не ви допуснат? Значи преди 10 години ми се случи горе-долу, когато още не бях оженен в хотел Ленинград. Сега е, мисля, че и Сан Петербург, вече не знам. А, тук пак в Плов. И там ми се получи. Тогава бях по-млад, по-малък, но не реагирах толкова. Сега със семейството и аз имам някаква гордост. Вие живеете и работите в чужбина. От колко време и къде? 3 години до Штутгарт в една фабрика Bosch. Демек там се правят автомобилни рейки на всички автомобили. На всички марки. Аз съм там ОТК. Контролер. И сега сте дошли за лято? Да. За 1 месец съм дошъл тук в България. Нали, да се вида семейството, защото съм сам. Нали, банка ми, баща ми да се вида. И... Малкият поиска да дойде на плаж, защото беше много топло времето. Докарахме го, но както се вика, пешман санахме. Той не говори български, аз затова не го питам нищо, но ако поиска пак. Да, ами не знам какво ще му отговоря, като поиска.
този случай сега какво ви кара да мислите тук? Вие сте разочарован от... Да, абсолютно съм много разочарован. Не знам, ще си пусна жалбата в комисията за дискриминация и след това ще се замина за чужбина и не знам дали ще се върна тук за България. От управата на комплекса за сега не отговарят, звънях им по телефона, писах им. Как си го обяснявате? Ами, вие го кажете. Как можете да си го обясним това нещо, щом ни отговарят? Значи, са виновни. Голяма дискриминация. Значи, в чужбина и с Турция работа, питат ме, нали, не искат да минат покрай България, защото имало голяма корупция. И аз защитавам България, че вече няма такова нещо. Всичко се оправи, пътища са както трябва, но вижте, накрая България как ми отговаря. Няма пускат на плаж. Ние чакам все пак някаква реакция от плувния комплекс. Благодаря ви. И само едно уточнение. Къде в чужбина работи и живее този човек и какво работи? Той човек разказа вече. Повторете пак къде работите и какво точно. В Германия, до Штутгарт, в една фабрика за кормилни рейки. Аз съм ОТК Тама. Значи контролирам целият детайл. Добре. Вие обяснихте, колегите, явно не са слушали внимателно. Благодаря ви. Чакаме реакцията на комплекс. Рони, благодаря ти.